Обичайно е да се изкушаваме от красотата на дървото и да си представяме как то може да се превърне в изящна мебел, която ще украси нашите домове. Традиционно е да се отдадем на изкуството на мебелното производство и да създадем нещо, което ще бъде оценено. Обичайно е да си играем с аромати и химични елементи, създавайки козметични продукти, които възхищават. Традиционно е да се научим на съвършенството на фармацевтичните и парфюмерийните изделия. Обичайно е да творим с косата и да създадем прически, които омагьосват. Традиционно е да се развиваме в областта на фризьорството, създавайки прически, които ще впечатлят дори и царя. Ако и вие обичате да създавате, да изследвате и да се развивате в тези области, то традиционно е да изберете нашето училище. Заповядайте и се превърнете в майстор на вашата страст.